Здравейте, хора! Днес ще ви помоля едно от най-важните неща в тази планета. Разбирате ли ме колко е важно? Днес, или когато решите, той не трябваше да стане, пишете ми името, ето го тук, ето го тук, 8mita2833. Пишете ми го и джойнвате ме, когато играя Please Donate и ми донейтвате Robux. Ще ви бъда много благодарен. Трябва да се опитам. Няма как. Трябва да се опитам, защото ако има някой човек, ще ми гифне. Чакайте бе колко. Ще ми гифне 1 милион там и едно Robux. Защото ще да. Ако има такъв човек в България, да ме джойва, да ми става приятел и аз ще приема поканата му. Просто да пише в коментарите как се казва. Да знаете, не е шега.